човека. Стой. Много лесно, Марк, срещай. Играй, Коце. Ставай. Дай лъжливо нещо прави. Поеми топката, Макс, тръгвай. Добре, играй, Макс. Към топката, Макс, сме точно така. Яни. Добре, Макс, браво. Дай, връща на място. Коце на място. Пак искаш да мене. Любчо, Алекс, Макс, покажи се човека средата, гледай. Алекс. Без човек играем. Алекс, браво. Поеми топката. Алекс, покажи се. Играй, Коце, ляв. Играй, не бъркай. Полека. Тръгни, Алекс. Хайде, няма да се моля да играеш. Любчо, вътре човека. Макс, връща назад. Окей, падай. дай. Дай, точно така. Играй, Коце. Браво да мене. Окей, изпълняй, благодаря. Коце, какво казвате? От нашо изпълняй, благодаря. Дай назад, Коце, какво те казвам? Играеш, Любчо. Алекс, искай средата. Към кой беше това полане? Пак не захваща за тия колене. Излез напред! Макс, изпълнявай. Давай, спокой се, играй. Так, играй по-просто. Почва да става лош. Теро. Любчо, изчезни оттам. Напред е. Ай, ето го саме! Коце, тръгни. Любчо, Браво за тебе. сте. Ай, Играй, Коцка! Добре, завършвай. Браво, Штерио. Ставай, Коце. Чакай, бе. За мен Коце, е, изпълняваш. как твоите глупости? Защо? Нямаш информация, не гледаш какво се случва. Тръгвай, Любчо! Играй, Любчо! Той е шашка. Браво, Марти, играй, Макс! Имаш, тръгвай, Богдане! Яни! Коце, човека! Топката гледай, топката! Браво, Алекс, окей, Алекс, окей. Яни! По-добър вариант за подаване. Дигния тая глава. Сам да ти е хубав паса, играй, Любчо! Браво! Играй, Любчо, идва! Пас! Ай, Костаки! Сава, дайте малко назад. Любчо, движи се, лъжливо. Играй, Макс, Любчо, тръгни напред. Играй, Макс! Имаш и врата. Стой, Макс, на място си мини. Бождар, искай. Любчо, срещаш. Ни. Браво! Гърбът ти, бе! Любчо, участвай назад. Добре, Алекс! Добре, Марти. Окей. Имаш, браво! Любчо, срещай. Поеми топката, навън. Ай, Костаки, давай! Коце, бавен си. Браво да мен, сам, имаш! Има на един. Топката, гледай, топката! Бобче, готов. Марти, срещай. Браво, Алекс, браво! Макса, бутица. Браво. Добре, Алекс, окей. Максиме, участвай. Искай Не можеш да само ме, в атака. Яни, влез! Марти, вътре. Алекс, празното! Стърваш в момента! Марти, Коце, тъча. Марти, гледай човека, Макс, от другата страна трябва да си. Точно така. Яни, искай на крак! Играй, Макс. Бобче, не бързай! Коце, върни се. Кажи му. Бобче, Коцко. Стига, давай пас! Играй, Любчо. Бобче. Жълто, Алекс, остави жълто. Макс, изпълнявай. Любчо, движи се. Поеми топка, Макс, тръгни сам. Тръгни с Алекс, топката. опитай се усилия там, Алекс. Браво да мене. Макс, Браво. топката къде? Добре, Алекс. Играй. Можеш и... Айде да мене говорим. Алекс, тръгни пак. Макс, гледай. Алекс, празното. Ще вземеш ли решение? Макс, човека. Марти, вътре. Тук е Коцко. Играй. Айде се, бути са.
Играй, Макс. Топката гледай, срещай Марти. Браво, Яни. Давай, играй, не се само, играй. Лопче, Лючо, залагай. Център, център. Давай, Лючо, пас. Без Алекс. Играй, Лючо, Макс. Браво, двама сте. Замина! Браво, Марти. Лючо, събуди се, играй, успокой се. Давай. Марти, близко. Коти. Макс. Макс, да го изпревариш, да я вземеш шилюме. Топката гледай. Чуй, здесь напред. Макс, ето го твоя човек. Марти, да не се обръща. Срещай, Марти. Браво. Алекс. Мания, бе. Отлично е. Окей. Играй, бе. Ударе, ударе. За вас топката прави след това. Дай му я пак. Напред, точка, играй, коце. Ай, коцка, айде! Играй, Сия. Айде, дай, Стерео. Браво, Стерео! Играй, коце, сега назад. Отивай, бей се, Алекс. Не към него. Играй. Ай, коцка! Марти. Давай, че ти е станал, играй. Яни, искай средата. Яни, искай за двойното, Яни. Айде сега тръгни. Яни, тръгни. Макс, играй. Фал. Фал. Марс, мини са на място, дай. Стоп малко, Алекс. Давай, айде играем. Давай, върни я на нашия вратари да играем. Давай, айде. Играеш, Любчо. Коце до човек. Стой, Коце. Любчо, не се допи. Завърши я. Браво, Стерео! Да мене внимавай, да мене. Пусни си я. Алекс, искай. Коце, стой. Много лесно, Любчо, гони. Браво. Играй, Коце, ти. Браво, Алекс. Играй напред. Айде, бе, Божидаре. Дай му я. Стиса на една топка, бе, Божидаре. Тръгвай, Алекс! Играй, Любчо, играй. Браво да мене. Браво, сам. Топката гледай. Окей. Топката гледай. Добре. Любчо, айде те. Бавен си, буден, с фал. Марти, човека. За мене, пробвай си, бе, да мене. Пробвай си я. Момче, на пръсти. Яни, искай. Играеш, Макс. Ай, Чувай, много Макс. опасно подаване, Божидаре. Коце, човека. Играй, Макс. Много лесно. Марти, срещай да няма удар. Браво, Марти. Закъсня с удара, Яни. Айде, Чо. Добре се освободи. Закъсня с удара. Айде! Браво, Яни. Браво. Айде, Алекс, ти си! Браво ви, сбити. Добре, Бобче. Браво, Яни. Окей. Бързай. Стигни топката долу. Пусти си я краката. Гей. Бобче, подарък. Браво, коци, браво! Айде сега! Идва. Пусти се, браво, вратар имаш. Коце, Окей, стой, Любчо, спокойно. ти Макс, стой. Айде. Марти, спокойно. Влизай с удара! Аре, Алекс, влизай! Сам да ти е хубав удара, нищо, Марти, нищо. Марти назад. Глава. Браво, играй, Макс. Без фал. Топката гледай. Макс, ориентирай се. Коце готов. Макс, по-вдясно. Коце, би, давай. Топката гледай. Браво, коци, браво! Само го изпревърта, да вземеш преди него. Макс до човека. Аре, Алекс! Алекс, Влизай! Алекс. Марти Движение. готов. Коце гледай да няма пасата. Дръпи малко назад. Движение, Яни, Алекс. Играй, Любчо! Лесно не са тук, бе. Играй, Коце, добре. Пас. Топката! Браво, Марти. Добре. Поеми топката напред, Любчо, движи се. Тръгвай, че, коци! Браво да ме. Играй, Любчо. Стерео. Стой. Говори, бе, момче. Браво, Играй, сега си ти. Свали топката долу.
Алекс! Браво, Алекс! Дай! Тръгвай, тръгвай. Дай, пак! Гоце, отвори! Браво! Яни! Ай, тръгвай! Любчо, покажи се! Се ударя главата на Дайте една водичка. Алекс! Дай ми отпред нападател, после надясно. Алекс. Дали че можеш? Просто не трябва да се притесняваш. Чакай, Макс. Центъра. А, не е център. Готови ли сте всички деца? Окей, айде изпълнявай Любчо, работа. готов! Марти! Браво, Марти! Играй, Любчо! Смени посока! Айде, де! Пас! 10! Добре, нищо, Гоце, давай на място, айде! Марти, по-близко! Искай, Божидаре. По-близко, Марти, може да стигнеш се. За мене говорим, Любчо, дай назад! той не чува. Любо, биеш! Топите, бяре! Стига се тупи, бе! Пачте, окей. Браво! Лесно, Марти! Здравей, Бочо, Дай! Браво! Браво, Коцка! Коце, къде се навряваш, Пас, Коце? Марти! Браво, Дай, Даде! Любчо! Ай, давай, Пас! дама! Пас, Макс! Браво, Играй. дай, Любо! Пак, Макс! Браво е, Макс! Запази я! Браво, Максиме! Отваряй! Отивай! Дай, сега си влезнал! Айде, ставай! Абе, извади, бе! Играй! Марти, спокойно! Я бъркай! Айде, Любчо, пъне! Браво! Коце! Отстъпи здраво, тук си вземи топката, бе, Коце! Дай назад! Там, Любчо. добре! Айде пак! Изпълнявай! Макс, отивай, топката гледай! Минава! Играй, мама! Топката гледай! Топката гледай! Браво! Ай, Коце. Удар! Айде, момче, то с скри слънцето, бе, Коце! Хвани, бе! Бомчев! Бобче! Пас, Любчо! Виж, без токи да вкараш контратака за тях. Макс, ориентирай се! Макс, дясно имаш! Искай! Идва! Браво! Назад, Марти, гледай кога следваш! Браво! Мания! Окей, Божидар не е готов, добра ти е идеята, Яни. Ето Марти е сам! Макс, не го трябва, Марти! Пазия, пазия! Внимателно, тъч! Колко сме заспали момчета! Марти, тъч! Айде, Бобчето! Дай на Бобчето, играй в футбол! Отивай, Любчо, топката, гледай! Давай, Макс, ставай! Марти, срещай да няма удар! Играй! Браво да мене! Да, също ще разиграйте. Айде, давай по-бързо. Макс, близко! На мене през. Човек! Марти, Пръста вътре, окей. Марти, готов! Браво, Божидар, окей. Браво, дай, смело. Коци, тръгвай. Топката, Марти! Браво, Божидаре. Окей. Яни, ето, Яни. Не се залепи до него, на пръст. Или излез пред него, или малък разстояние вземаш, за да може да не играш. Коци, готов. Човека сега е не топката.
Айде, айде пас. Запази я. Браво! Тръгвай, Коци! Играй, браво. Браво, браво, айде, давай. Браво, Коцинци. Нищо. Добре да мене, браво да мене, браво да мене. Айде. Любчо, къде има дупка да играеш топ? Макс, тръгни. Браво, Люб. Вземи се сега. Браво! Един на един! Хайде да те видим! Браво! Судар! Добре, полето освободи, окей. Хайде, давай веднага! Браво, Коце, окей, за бързата реакция там, Коце. Добре! Давай, Макс, давай. Любчо, изчезни оттам. Играй. Момче, заложи топката по-напред. Любчо, изчезни оттам, предварително стоиш. Айде. Пас вътре. Айде. Пас! Играй. Дай Тъкмо назад малко сега. се събуди, Макс, правилно. Стой. Не, 3 на 1 да мене. Това са глупости да мене. 3 на 1. Дадеш 3 на 1. Давай, Шумен. Добре, с него вече няма да стане, мисли нещо друго, само това ли си опцията? Добре, Марти, пас вече. Браво, Божидаре. Любчо, раздвижи се на място си. Не е там. Внимавай, Коце. Нямаш място там. Коце. Стерио, следиш ли? Извикай ме, Стерио. Извикай. Ами говори му де! Какво, Коце? Сега ли ще му говориш? Любчо, вместо да ти вижда. Колко път ти казах, че трябва да говориш? Дай назад, център. Макс, дай назад. Виж, върши го. Стой. Върши го това. Няма нищо. Стаки, лад. Давай. Любчо, готов. Дай, Макс. Стаки, стой. Стопката гледай. Марти, готов. Точно така, дебни. Бъркай вече, Марти. Посягай, браво, пак. Пак. Ай, Костак. Божидар средата. Марти, Кой стоп. Щиро? Точно така да идеш пред него, супер, Марти. Макс, тяхна, къде отиваш? Стаки, добре, играй, Макс. Играй, точно така, играй, пас! Пас! Макс, дай му първия път, играй, защото си ти. Браво, Коце. Браво. Марти, топката гледай, защото е назад. Браво. Прецени подаване. Окей, Коце, играй. Браво, Коце. Браво, окей, добре. Ай, Коца! Ай, сега Ай, Коцка! Коце, няма нищо, ставай! Чисто тя взеха, Коцка. Няма такъв дрибъл като твоя! Марти, близко! Любчо, движи се, браво, Любчо! Любчо, движи се! Не към него, бе! Макс, влез! Гледай, Макс! Макс, влез към вратата! Марти, назад! Ай, гледай, топ! Браво, Марти! Пак! Браво, Марти, супер! Гоце, ай на място си ходиш ли, бе? Добре, Макс, само напред да дай след крак. Браво. Нищо не бъде, давай спокойно. Браво, Божидаре. Гоце! Играй, Марти. Браво, Бобче! Прибирай се, Бобче! Браво! Затяни, бе! Можи го! Топката гледай, добро. Браво, Кот! Браво, Бобче! Тръгни.
Айде, Любчо, айде, бе! Теро, гония. Окей, по време, деца. Добре, момчета, елате насам. Дай да сменим топката тук. Макс, слага там. Нямаме класа, срамота, нищо общо с това, което нищо. Топката гледа, Макс. Любчо, стой. Макс среща. Този до човек. Оце, това не е сериозно, твоето е! Само врата имаш! Нищо няма. Коцко сам! Едно-две удар! Пак, да, право, да. Като че играе? Марти, ти служи глава. Свали топката долу. Право, да, пак. Право. Абе, ще извеси по човека. Макс, движи се, Любчо, ще се отдам. Макс, напред тръги. Tu strana, mač. Лъжливо, Макс, давай, движи се. Алекс, ти си ли носиш чеките, си ходиш от баскетите, човек. Любчо, тъч. Пък ти си корите, да не ти стягат тия ленти. Макс, тръги напред. Къде е Коцко? Браво, Яне. Може и диагонала. Коце, ела съм. Айде, човек. Давай, Коце, давай, вземай топката. На правилния човек е, подаваш, ама не съм в играта. Макс, движи се, Макс. Коце, трябва да я подадем. Айде, Макс, движи се. Ай, пас. Точно така, играй, Макс. Отивай, Макс. Коце, изпълнявай. Любчо, дай назад. Дай още назад. Ай, сега, един трябва да влезе на скорост. Ай, Любчо е сам, бе, Коце. Сам. Пускай топката долу. Макс, ела, ето го Макс. Идва. Макс, няма кой да чака. Емисия, далеч Коце, дай да го. Играй, Коце. Айде, Макс, бе, бягай, бе. Айде, Крис, излизай. Браво! Крис! Какво трябваше да направиш? Да излезеш напред. Какво трябваше да направиш? Излез, стига си стоял на едно място, раздвижи се. Давай, Макс. Марти, близко до човека. Топката гледай, Макс. Какво се срещаш? Браво! Излезе, тръгни. Любчо да го виждаш. Алекс, пак стоиш на едно място и ти. Двамата с брат ти не се движите. Марти, да го изпревариш. Алекс, тръгни напред, Стой до напред, човека, ти напред, трябва да се тръгни! освободиш от него, Алекс. Играй, Коце, поеми топката. Паса, Макс. Браво е. Алекс, малко повече движение прави и се освобождавай от хората, не да се набираш Любчо, при видиш тях. на място. Трябва да се освободиш от техните хора.
по-назад. Макс, готов като е, пустил че срещаш. Отивай, Макс! Отивай, Макс! Топката гледай! То се при теб стои, гледай маса. Идва! Вратата Вежан, идеално подаване от Давай, давай, Янко давай, Васичелев, пусти смисъл топката. Вежан. С тяло пред него застани по емисия към вратата. 5 пъти се я подадах по един и същи начин, не може да се усети. Алекс, потъча! Потъча! Тъч, малчо. Ай, Любчо, паз вътре на Макс, залагай топката. Макс, движи се. Още дай към нашата врата, Жан. Още към нашата врата. Към нашата врата. Готов, тези. Браво, Ян. Алекс, ще я вземеш. Паз тръгни, не можеш. Давай, давай! Алекс, дай, не се отказва, Алекс. Айде, Макс! Айде пак, бе! Макс, ай, пас на Марти, играй! Марти, отивай към топката. Алекс е старват човек. Любчо, мири се надал. Браво, Макс. Макс, отивай, срещаш. Отивай, Макс. Отивай, топката, къде не целиш, бе. Добре, играй, позицията. Марти, ти кой топката. Свали я долу. Айде, Макси, бе! Дай газ! Крис, извикай! Отивай, Макс. Носи до човека. Не се изпървай, Макс. Още така. Алекс! Паса, Макс. Казваш, Алекс! Тъч. Макс, дай на Любчо. Макс, влез дупката да я получиш. Ела тук, цъпа. Ела тук, Макс, тясно. Коцо тръгни. Гледай коцото. Макс, влез напред. Любчо до човек. Макс, отивай, бе. Любчо, топката гледай. Макс, край гониш. Макс, събери. Айде да те види сега! Играй пас. Ваня. Дай назад. Още. Пас. Макс, тръгни. Давай! Браво, Яни! Давай. Цилиш, бе! Той детето го ритнаха, ти ходиш топката, го цилиш пак! Макс, давай, няма нищо, ела, бе. Макс. Алекс, прия! Алекс! Прие, бе! Играй! Че играй? Алекс и Жан почивка. Марти. Браво, чета. Коте, близко. Виждаш ли? Давай, играй. Абе, Коте, трябва да го изпревариш. Топката гледай. Айде сега. Тръгвай сам. Коте, е на място. Станете преодоляват и искам да Отивай, виждам Макс. позиция. Сега Макс, си отивай. влезнал. Коте, гледай човека. Макс, ела. Почивка Айде, се. бързък с Макс. Играй до края, Любчо! Топката гледай! Марти, служи тялото! Ей, тишина, бе! Готви, срещай! Играй! Давай, Макс! Браво! Готви ти! Добре, дълга е! Браво, спре да мен. Макс, ела! Готви, гледай! Макс, по-близко е! Любчо е сам! Макс, Браво! Максо!
Целта е да поеме толкова, за кому даваш ръка, че направя асистенция. Давай пас, Мартин. Точен пас, Мартин. Играй, Коце. Иве Коце да се я запази, Иве Коце. Бутане. Извай, Макс. Коце ти. Вътре. Да, ама Макс, ти удобно да Държи за ръчичка. Любчо, ела при мен. Ела, давай, Любчо. Отивай, Макс. Айде, Макс. Браво, Марти, супер. Коце, виж къде е твоя човека, къде си си. Давай, Викторе. Бягай! Аре, кой спомняваш? Да го вилите? Вътре, Марти вътре. Марти ти, поеми топката, точно така. Играй, Марти. Игре! Макс, отиваш ти. Викторе, дай назад. Ето го твой човек. Отивай да изпълняваш. Макс, дай назад. Дай още. Макс, Викторе, тръгвай. Ай, вътре. Давай! Обещи ме! Браво, Коце! Тръгвай сега, тръгвай! Коце, дай назад. Браво! Коце ти. Марти, топката гледай. Браво! Ай, двама сте! Давай! Остави! Викторе, дай назад. Макс отива да среща първи. И ти. Макс, ела, покажи се. Дай пас на Макс. Викторе, тръгни напред. Дай, между тях на Виктор. Марти, браво. Смени посока. Добре, играй напред. Ай, 3 на 2 сте. Макс, движи се. Викторе, движи се. Макс, отпред към него, говорете се. Алекс, скаманяци. Макс, мини вляво, тук срещаш първи. Вляво, Макс, вляво. Още. Този човека си не... Биго. Викторе, играй. Макс, топката гледай. Само. Поемил, Марти, точен пас. А, Божидаре, за желанието дам, Божидаре. Макс, ела при мен. Марти, ти, браво, Марти, само отивай. Викторе, дясно имаш човек. Нещо да кажеш. Виж каква дупка има. Сава, ела. Поеми топката.
Браво, Сава. Дясно, Корнер. Сава, ориентирай се с човек. Виктор, изчезни напред. Срещай кот. Играй, Сава. Играй, коце. Играй, бути напред. Още. Коце, Виктор стои сам. Викторе, движи се. Айс, Мартин. Пас. Дай му пас. Вики, движи се, Сава, търси топката. Викторе, отсли към коца да играеш топката. Окей, деца. Айде, поздраве. Браво, деца. Браво, деца. Браво, вратаря.